Наско Стаменов. Еми да, Надя. Да, Наско Стаменов е при нас. Освен талантлив химик, комуникатор на наука и непредвидим в демонстрациите и експериментите си в студиото, Наско също така е преподавател на гимназисти. И понеже училището не е само за учениците, но и за учителите, днес Наско ще ни разкаже повече за различните възможности един преподавател също да се развива, да учи и да обогати собствените си познания, за да бъдат и самите часове в училище по-интересни и полезни. Здравей, Наско. Добро утро. Сега ти след малко ще ни разкажеш за това нещо наука на сцената, този фестивал, само че преди това мина Европейската нощ на учените, а тук доста подгряхме, приказвахме и сега какво се случи с теб специално? С мен специално? Ох, нощта на учените беше страхотно събитие в толкова много градове и даже беше два дни тази година. И аз бях на 29-ти в Пазарджик, в регионалната библиотека. И там пуснахме противопожарната аларма само два пъти. Не дойде пожарна, но дойде сота. Така че... Пусахте, защото гърмяхте, разбира се. Да, естествено. Но в крайна сметка, мисля, че мина страхотно. Всички, които бяха на посетителите, се зарадваха. С мен бяха Теди Димитрова, която е географ и биолог, и Никола Каравасирев, който е астрофизик. И направихме страхотни лекции и демонстрации, така че мисля, че беше добре. А пък Никола на другата сутрин отиде в теснолинейката, пък там повтя заедно с нея и мисля, че се получи много-много добра нощ на учените. Повтя, септември, добри нищи. Ние много очаках Любов Костова, която беше в нашото студио, да представя цялата нощ. Така сложи и акцент и върху твоето участие. Явор Денчев, разбира се, да. Също. Но и това в теснолинейката септември. Добри нище. Много ми е любопитно там какво сте правили. Дали спряхте влака? Не знаем за тези неща. Нямаме сведения. Нали? Аз не бях, така че не знам. В движение е още. Но в движение, да. И това е... Аз теснолинейката много харесвам като събитие, защото кой друг прави научни лекции и демонстрации в теснолинейка, освен тук в България. Така че мисля, че е много, много забавно. Сега споменах фестивала Наука на сцената, който предстои. Какво е и що е? Какво представлява всъщност? Така, човек като чуе, че някой е учител и си представя един човек, дето работи по 4 часа, пее някакви неща пред ученици и си тръгва и спи и получава големите пари. Не, такива неща никой не си представя. Еми не, нали всеки месец ни увеличават заплатите и така. Но, всъщност, учителската работа, която се прави като хората, изисква изключително много извънкласен труд. И това не е само да си подготвиш уроците, да се опитваш да се самоусъвършенстваш по някакъв начин. И всъщност наука на сцената е едно събитие от учители за учители. И тук на нощта на учените бях на лекция на Александър Симичиев. Той започна по един много интересен начин. Каза, добре, аз сега ако ви дам 10 лева, вие ще имате 10 лева, ама аз няма да ги имам. Но ако ви дам една идея, аз ще продължа да си имам идеята, но и вие ще имате тая идея и ще си я направите като своя. И всъщност това е основното в наука на сцената. Учители представят какво са измислили, виждат други учители какво са измислили, обменят опит, ангажират се с общи неща, взимат си за своята класна стая или за своята малка общност. И така всъщност правим много по-интересни и по-обширни неща, които правят целият процес по-забавен, полезен и добър за всички участващи. Това е девето издание на фестивала. Точно така. Се оказва. Девет издания означава, че... Фестивалът се прави веднъж на около 2 години. Така. Има го от 2000-та. Така. Какво от началото до сега се е развило също и самоусъвършенствало в този фестивал? Първо, че все повече и повече учители влизат в участие. От различни дисциплини. Казва се наука на сцената, само че има всякакви учители. Има учители по природни науки, има математика, има начален етап. И тук става интересното, защото много често се случва да има колаборация между тях. Учител от начален етап и учител по наука да направят нещо интересно. Някои проекти са свързани с културата на съответната държава. Някои проекти са... моята любима категория, в която аз обичайно участвам, са експериментите с малък бюджет.
те най-ме вълнуват, защото така, ако разработим достатъчно такива, опишем ги хубаво, дадем ги на учители, никой учител няма да има оправдание, че няма лаборатория и не може да прави експеримент. Което е всъщност моята идея да участвам. И за примерно миналата година, миналата година в Чехия бяха над 460 различни проекта на учителя. На учителя пък преди две години по-рано в Кашкайш, в Португалия, бяха около 400. Така че има голям обмен. Примерно в Прага се срещнах с един, който после ми стана добър приятел, Майкъл Грегори, с който сме били на редица фестивали на науката из Европа. Заедно бяхме в Казахстан, като жури на тамошният национален финал на наука на сцената. Всъщност аз днес не съм взел нищо, защото взех всичко от моите неща, което става за полет. Мен си. Защото... Ти заминаваш веднага след предаването. Да, заминавам за Лион, където пък ще съм част от международното жури на френския национален финал наука на сцената. Където ще се запознава с проектите, ще се запознава с учителите и ще ги оценим по критериите, които имаме. Ти на всички фестивали на науката ли присъстваш? Им не, изпуснах сръбския. Е типа не едно от нищо другата година. Но явно е, че това подобни инициативи не са така изключение. Случват се в целия свят. От Казахстан, Франция, Сърбия, предполагам има още много и много. Което мотивира учителите да участват, да правят, да предлагат. Всъщност, това, което за мен е много важно, е, че учителя не бива да си седи само в класната стая. Учителя трябва да излезе от нея, да покаже какво прави на света около себе си, на колегите си и да обмени опит. Сега гледат ни и други колеги, твои учители. Да. Могат ли да се запишат? Знаят ли? Къде да потърсят информация? Националното издание Българското на наука на сцената ще се проведе от 20 до 22 октомври, т.е. този месец, в град Севлиево. Традиционно е в град Севлиево, в училището Васил Левски. Като записването, срока за записване е... първо мислехме да е до втори, но решихме да удължим малко срока, така че записването е до 8 октомври. Време има. Така че човек, нали, това е апел към всички учители. Ако имате интересен проект, урок, нещо, което сте правили с вашите колеги, нещо за малки, нещо за големи, нещо, което ви е вдъхновило, просто го опишете като проект, кандидатствайте, елате да се видим в Севлиево, да го споделите с други колеги, дори и да не бъдете избран за един от 7-те делегата на международният финал, който е в Турку, в Финландия, август месец. Ще сте показали на много хора, ще има последвали събития, на които също ще може да покажете и въобще ще се запознаете с много интересни учители. Ще станете част от една мрежа. Точно така. Една мрежа хора за споделяне. Ще черпят вдъхновение и опит. Точно така. Тоест, ако аз се направя, аз трябва да съм учител, нали? Да. Да кажем, че съм учител по биология и направя експеримент с танцуващи въшки, условно казано, и то нещо конкретно мога да научат учениците, мога да го предложа като проект и да кажа, вижте, да, колеги, ето това измислих. Примерно в Казахстан много добро впечатление ми направи учителка по биология, която няма голяма лаборатория, но има филдс. Филдс. Да. Има филдсови пана, с които с малките ученици прави фигурки на молекули, на животинки, на неща и говорят, обсъждат какво става с тях. С големите ученици построяват хранителни вериги, лепейки ги по филдса, построяват метаболитни пътища. Така че хем цялото училище е обхванато и има приемственост между класовете, хем всъщност научават нещо по забавен начин. Хем упражняват и моториката, па и въображението, точно и творчеството, така, така, работейки и изработвайки неща. Е, такива... От единият филдс. Точно. От един... Значи нямаме средства, не би трябвало да оправдаем. Абсолютно не. Само креативността е спирачката. Абсолютно да. Ако има такава, разбира се. Добре, сега това STEM центровете в STEM образованието през последните години набира и популярност. Говорим и за него. Според теб все още ли натам вървим? Развитието. В момента тече национална програма за кандидатстване и за обославяне на STEM центрове в училищата. И практически всяко училище в България е способно да си направи STEM център. Но тук идват няколко големи нота.
не можем да правим STEM център, само защото трябва да се прави STEM център. За да направим хубав STEM център, STEM, нали, знаем, това е наука, инженерство, математика, технологии, заедно преплетени, като за да направим хубав STEM център, това, което трябва да се случи, е да знаем първо нуждите на училището, нуждите на учениците. За какво ги подготвяме ти ученици, какви учители и какви са техните способности, мотивация да научат други неща. И така вече можем да създадем какво. Защото аз съм виждал някои STEM центрове из България, които имат един робот и един 3D принтер. Това не е STEM център. Най-малкото, защото в много случаи тая роботска ръка, хората не знаят какво да я правят. А за STEM център, това, че има роботи, не го прави автоматично STEM. Това, че има епроветки, не го прави автоматично да не е STEM. STEM центъра трябва да е по нуждите. И затова сега вече идва един друг момент, където в някои училища вече има STEM център и трябва да разберем какво е добро за учителите и как този STEM център може да се ползва. И всъщност аз в момента започвам докторантура в живот и здраве, ако ме приемат, в факултета по химия и фармация, където всъщност едно от основните неща ще е да подпомагаме учители да обособят STEM центъра по тяхно желание, по начин, по който наистина ми върши работа, да разработим активности, които наистина не могат да се случват. От учители за учители. Абсолютно, този девиз всъщност така обяснява цялата логика, мисия и визия на фестивал. Аз съм изключително на всеки мой колега казвам, хайде да споделяме. Защото всичко, което съм направил и съм измислил, първо, че съм го измислил благодарение на това, че съм гледал много неща, много други хора какво правят. Мислил съм по въпроса, чудил съм се какво имам, какво нямам. Второ, всичко, което съм правил, съм се опитвал да го споделя на възможно най-много хора. И според мен учителската професия, освен това, че предаваме знания, умения и възможности на децата, е това и да си комуникираме учител към учител. Защото някой учител в другия край на света може точно сега да е разработил нещо, което да е перфектно за нашия час. И ако не си говорим с този човек, няма как да го знаем. През 2024-та в Финландия предстои поредно... Турко, както каза, да. Там... Това е издание на фестивал. Да, в град Турко. Това е най-стария град в Финландия. Там ще е международният финал. От България ще отидат 7 делегата, които са учители. И една камера от 100% будни, да кажа. Не се смей, казах ти го. Нека. Ма няма това нека, отиваме край. Кой ще ви снима? Кой ще ви разкаже за тези успехи? Решили, отивам. Добре. Чудно. Двама представители на Националната комисия и до двама самоволни участника, които вече трябва сами да се погрижат за финансирането си. И там всъщност очакваме между 400 и 480 учители от цял свят. Имаме участници от цяла Европа. Австрия, Германия, Канада, която не е в Европа, Казахстан, който не е в Европа, идват. Като един из те проекти от Казахстан ги знам много добре, защото участвах в избирането. Там дойде, да, скоро. Когато бях в Астана преди месец и малко, ще видя предварително френските. Моят приятел Майкъл Грегори видял и сръбските, така че ще обменим и там впечатления. Може да направите вече друга колаборация. Mm-hmm. Той с неговите, ти с твоите. Оп. Ние заедно имаме всъщност различна категория в тези проекти с ко-проектите. Проекти от поне двама учителя в различни неща. И всъщност с него правим един ко-проект, който се нарича «Наука на твоята сцена». Който е едно интересно събитие, където... Гнездене в друго гнездо. Да. Някак си така го виждам аз. Точно така. Нали? Всъщност това се води от двама души. Единия е наживо, другия е онлайн. Онлайн човечето води работилничката. Човечето, което е наживо, акомодира работилничката. И така всъщност може някой от нас, защото сме шестима души в този проект, някой от нас отива някъде или в своето училище и кани някой друг. Няма значение къде по земята е. Той правим работилницата. И става много интересно. Хубаво е да сте в удобна часова зона. Не е голям проблем. Добре. Такава работилница сме правили в Мексико, докато аз съм в България, в Сърбия, докато аз съм тук. Правили сме в България, докато друго човече е в Франция. Правили сме в Франция, докато човек е в Сърбия. И
всякакви такива комбинации се получава много интересно и децата или учителите, защото ги правим и за деца и за учители, винаги са много, много им е добре, защото така чуват гледната точка на поне двама души, което е много полезно. Много ти благодарим, Наско. Успех в Лион, да ли донесеш горчица, не от Дижон, но от Лион и лек полет.